Тази част на предаването ще погледнем към валутните пазари в региона на Югоизточна Европа, които са подложени на висока волатилност и несигурност след началото на войната в Украина. Какви са възможностите за хеджиране на валутните рискове и как се поддържа стабилността на трансграничните плащания при високата волатилност, ще коментираме с Йохан Габриелс, регионален директор за Югоизточна Европа в компанията за платежни услуги IBAN First, която наскоро откри офис и в София. Здравейте! Благодаря, че сте с нас. Радвам се да съм тук. Благодаря за поканата. Как се отразяват войната в Украина и наложените на Русия санкции върху трансграничните B2B плащания? Първо, войната е едно изключително тежко събитие, но има... Тя е само един аспект от геополитическите събития. Току-що излизаме от коронавирус, кризата, трудностите в снабдяването, повишаването на инфлацията и цените, климатичните промени, всичко това. Това е нещо като перфектната буря. Това често привнася несигурност. Несигурността води до волатилност във валутите. Така че очевидно е, че ефектът за економиката, за бизнеса, за обикновените хора е много осезаем. В такава среда какви рискове, но и какви възможности се появиха на валутните пазари след началото на войната в Украина? Ние сме тук да подкрепяме бизнеса, да продължим да растем и да растем в международен план. Моята препоръка към всички е, че това да не се прави нищо не е добър вариант. Трябва да се разрастваме. Трябва да растем с малки стъпки. Това е в момент, в който света е изправен пред предизвикателства. Ние трябва да подкрепяме бизнеса. Можеш да се защитиш срещу волатилността на валутите. Но всеки бизнес е различен. Имаме и различни валути. Някои хора внасят, други изнасят. Така че първото нещо, което ние правим всъщност е да изслушаме клиентите, техните проблеми и след това съвместно да се опитаме да намерим решение в съответствие с техния апетит към риск. Какви са най-често прилаганите подходи за хеджиране на валутния риск в момента? Първо, поради несигурността, продуктите, които рекламираме, са такива, които имат гъвкавост. И защото вече няма предсказуемост и ние се опитваме да извършваме хеджиране, което ни дава гъвкавост в определени периоди за дадени валути. Ние наричаме тези договори гъвкави форвардни договори. След началото на войната в Украина, валутите на някои от страните в нашия регион се понижиха осезаемо. Ще дам някои примери. Унгарския форинт е надолу с 10% спрямо долара. Полската злота е загубила 3,5% от началото на войната. Румънската лея е надолу с 4,2%. Чешката крона се е понижила с 4,3% спрямо долара. В първите седмици след началото на войната обаче спадовете бяха между 10 и 15%. Колко време ще отнеме на тези валути да се възстановят? Първото, което трябва да разберете е, че цялостният валутен пазар 95% са спекулации и позициониране. Обикновено имате ефекта от някакво голямо събитие, което се случва в света. Тогава обикновено има голям спад и след това следва възстановяване. Другото, което трябва да разберете, е, че различните валути са на различни валутни пазари. Ще обясня какво имам предвид.
левът е вързан към еврото, така че тук нямаме вариации. Румънската лея има управляван подход, което означава, че Международната банка се намества, за да контролира волатилността. Полша, Унгария, Чешката република, те са със свободен курс. Затова понякога виждате тази странна реакция. В България няма промяна спрямо еврото, но другите валути имат значителни промени. Предимството на държавите, които все още имат собствена валута, е, че Националната банка всъщност в този случай може да увеличи лихвения процент, така че реално да стабилизира спада и дори да предизвика известно възстановяване. Затова, например, в Румъния леята е доста стабилна спрямо еврото, защото увеличиха значително лихвения процент. Докато ЕЦБ за сега запазва непроменена лихвата на еврото. Доколко обаче централните банки имат необходимите инструменти и могат да се намесват в среда, в която вие споменахте, че 95% от търговията е спекулация? Всичко това зависи от тяхната стратегия. Ако имате собствена валута, можете да се намесите. Повечето национални банки в Унгария, Полша, Румъния, Чехия увеличиха лихвените проценти. Вероятно ще видим от Европейската централна банка също увеличаване на лихвите по еврото, което вероятно ще започне през юни. А как поддържате стабилността на трансграничните плащания при тази висока волатилност на валутните пазари? Важното нещо за нашата компания е да разбирате различните потоци. Ако вие сте унгарски вносител от Съединените щати, то очевидно вие трябва да гледате съотношението форин долар. И да видите как да защитите, имаме такива решения. Ако сте износител към Германия и ще получите евро, плащане в евро, то вие трябва да защитите нивата на форинта, но това е друг подход. Това, което ние гледаме, са валутните потоци и тогава стигаме до стратегия за конкретната компания как да се защити. Инфлацията и увеличението на бюджетните дефицити ще отдалечат някои от кандидатите за членство в еврозоната от приемането на еврото. Как се отразява това на валутните пазари и перспективите, прогнозите пред еврото? Нека да се върна малко назад. По време на корона кризата много правителства подкрепиха както отделни хора, така и бизнесите. Те дадоха пари или отложиха някои плащания, което означава, че дефицитът навсякъде е нараснал. Това беше сравнително лесно. Лихвените проценти бяха доста ниски. Ако сега ще се увеличат лихвените проценти, това е и колебанието, което за момента има ЕЦБ. Това вероятно ще изложи на риск някои икономики. Спомнете си Гърция, какво се случи там. Определено ще има необходимост от подкрепа и вероятно възстановяването ще е по-дългосрочно.
Дали това ще застраши с времето някои валути или влизането на някои държави в еврозоната? Това е дискусия, в която трябва да се води в Европейския съюз, как ще се справят с проблема. Но е възможна разлика между страните, но всички ще бъдат засегнати от това. Кои са най-използваните валути в международните плащания, извършвани чрез вашата платформа? Това е нещо, което ние наричаме G3 или G10. Разбира се, долара, еврото, британската лира. Странното е, че валутата на втората най-голяма икономика, Китай, все още не се появява на нашата платформа. Това е заради либерализацията в Китай. Ние вярваме, че тяхната валута също ще бъде включена през следващите години. Едно от нещата, което искам да спомена, е, че в тази криза има движение към това, което ние наричаме валутите на безопасните убежища, което са долара, швейцарският франк и японската иена. Така че техният дял в момента нараства в общата кошница. Вие имате над 12 годишен опит в банковото дело и в финтех сектора в Румъния и в Югоизточна Европа. Каква е оценката ви за развитието на финтех индустрията в нашия регион в последното десетилетие? Първо смятам, че в Централна и Източна Европа има много финтех иновации, много иновации в други области. Много от големите марки първоначално бяха създадени в Източна Европа. Говорим за платформи за трансфери като Revolut. Това е такъв е случай, защото имате много компетентни IT специалисти. И това е двигател за много от финтех компаниите тук в региона. Но това означава, че и вие като потребители сравнително рано сте възприели тези технологии. И точно затова аз винаги през тези 12 или повече години винаги съм твърдял, че и международните компании, банките трябва да се фокусират и трябва да отворят клонове в този регион. А конкретно какви са наблюденията ви върху България и Румъния? Вие сте толкова близо, но все пак сте толкова различни. Но смятам, че и двете са относително рано възприели. Ако трябва да направя разлика, то трябва повече време, за да се спечели доверието на румънците, отколкото на българите. Открихте наскоро първия си офис в България, в София. Каква е дейността на българския екип? Имаме много компетентен екип. Много млади и динамични хора. Но те имат опит както в финтех, така и в банковото дело. Както казах, доверието е много важно, когато се налага нова марка. Така че ние говориме много за това, за тези хора и така се рекламираме.
Може да изглежда странно, но първото нещо, което направиха, когато се свързват с клиенти, е да ги изслушат. Защото всеки клиент е различен и всеки проблем е различен. Рентабилността на компаниите са различни, проблемите са различни. И след като ги разбираме по-добре, тогава можем да обсъждаме решенията. Смятам, че най-важното нещо в финтек, технологиите са много важни, безопасните бързи плащания, но човешките отношения, човешките отношения са много по-важни. Затова обичам да казвам, че ние сме финтех компания, но с човешко отношение. А какъв потенциал виждате на българския пазар като потребител на вашите услуги? Ние навлязахме в три страни преди по-малко от 3 години. Then we got new investors, private equity. Спечелихме нови инвеститори, частен фонд, наречен. И казахме, че те трябва да се разширят. And then they contacted me. След това те се свързаха с мен. Where would you expand? И ме попитаха на къде бихме искали да се разширим. I put it into this area because. И аз посочих този регион. If you look into Europe, where is the growth? Защото ако разглеждате Европа и се питате откъде ще дойде растежа в бъдеще. Where there is still a lot of. Къде все още има място и хора, които вече са възприели технологиите, то бих казала Източна Европа. И това не е само за вършене на бизнес и за търговци. But it's, you can also put easily your IT department, your. Но тук може office, да се създаде вашия IT department отдел, може да направите своя back office тук. Yeah. And what I'm also proud of is that quite a high percentage of the people that we are recruited. И ние се гордеем с това, че значителен процент от хората, които наехме, са българи, които са работили в чужбина и са се върнали в страната. Много ви благодаря за този разговор. Pleasure. Беше удоволствие. За мен също.